Както най-вероятно сте разбрали, Турция е подала заявление за членство в БРИКС. Това променя доста нещата по много параграфи. Ще разгледаме относно Балканите какво значи това, относно Близкия изток и, разбира се, цялостната картина, какво ще бъде отношението на Европейския съюз към Турция. Въобще това нещо, че Турция се засилва към БРИКС, определено ще поразмести малко или много плочите, тъй като Турция чисто географски, знаете къде се намира. Отделно членството на Турция в БРИКС ще противостои на това, че тя е член на НАТО, и въобще почва да се отварят много въпросителни. Преди да започна, искам да ви призова да се абонирате за канала, тъй като по този начин ще подпомогнете за неговото развитие и, разбира се, до вас ще достигнат повече такива видеа. Сега, на първо място, дали това е възможно, е важно да се погледне, защото в крайна сметка новината така дойде в някакъв смисъл изненадващо. Преди Ердоган имаше изявление относно БРИКС, че Турция би се присъединила към БРИКС, но, разбира се, това говорене се приемаше малко или много като някакъв вид натиск върху Европейския съюз, тъй като Турция е с кандидатура за членство в Европейския съюз от 2005 година. Това са вече близо 20 години. Сега обаче с това формализиране на нещата, с това искане официално за присъединяване към БРИКС, нещата вече придобиват по-друг вид. Аз считам, че Турция би могла да се присъедини към БРИКС. Не би било изненадващо в никакъв смисъл. От една страна може да се погледне чисто като дипломатически отношения. Там, предполагам, ви е направило впечатление, отношенията между Турция и Русия години наред бяха много добри. Особено на личностно ниво, дори ако искате, между Путин и Ердоган. В това отношение, мисля, че Турция има един голям плюс. БРИКС, разбира се, ако желая да присъедини Турция, също може да ползва това като един голям бонус. Разбира се, Русия е основен играч в този съюз, заедно с Китай, и това нещо би помогнало страшно много за реализирането на присъединяването. Отделно трябва да се погледне и чисто географския мотив на това нещо. Ако Турция влезе в БРИКС, на практика остава само една страна, която ще е нужна, за да свържи Китай с Европа. По сухоземен път става въпрос, тъй като Китай на практика би могъл да си осигури достъп до Истанбул. Разбира се, говорим за най-вече за търговските отношения тук. Тази страна, която е нужна в случая, това е Пакистан. Пакистан, която, разбира се, е в едни интересни исторически отношения с Индия, но въпреки това виждате, че тук историческите неразбирателства в някакъв смисъл остават на страната, и като Индия и Китай вече са в БРИКС, които също имат своите разминавания. Така че най-вероятно при едно членство на Турция в БРИКС, следващата страна, която ще видим, това ще бъде Пакистан. Тя ще бъде заставена чисто географски да се присъедини. Малко или много, разбира се, по-малко, но в същия смисъл, както е по отношение на Монголия. На практика Монголия, тя е, разбира се, далеч по-затворена в това отношение. Но е въпрос на време да видим Монголия в БРИКС, заради същите географски особености, които са на лице, и най-вероятно ще видим и Пакистан. Сега, какво ще говори това за Европейския съюз? Аз мисля, че Европейския съюз сега изведнъж ще се присети, че не е трябвало да изпуска Турция по този начин. Защото един от основните мотиви преди време беше, че ако Турция влезе в Европейския съюз, през Турция Европа ще се наводни с хора от Близкия изток, от арабския свят, от Южна Африка и така нататък. Извинявам се, от Северна Африка и така нататък. Въпросът е, че Европа се наводни с нелегални емигранти без Турция да бъде в Европейския съюз. Т.е. това нещо се оказа изключително недостатъчно като довод. Разбира се, може да се спекулира, че наплива ще е още по-голям, ако Турция бе влязла в Европейския съюз. Мисля, че тази, аз и преди съм казал в предни видеа, тази идея за Турция в Европейския съюз вече приключи. Турция не мисля, че вижда някакъв голям позитив от това да влезе в Европейския съюз, който виждате какви задължения хвърля върху своите членове. Задължения, които са не от икономическо естество. Разбира се, използва се тук мотива, че това са наредби на НАТО, но сами разбирате, че НАТО и ЕС са обвързани и че тази помощ, която отива в Украина, тя е и по двете направления. Сега нещо, което аз лично бих го сметнал за притеснително малко или много. Когато Турция, а именно сега тя не е в БРИКС, тя има една много основна задача, и това е да се справи със своите кюрди.
Сега там има едно разбирателство. Разбира се, между всички нейни съседи, че на кюрите не трябва да се дава автономност. И съответно те са, така да кажем, организирани около тази идея и всички те хвърлят немалък ресурс да държат това нещо, да не се случи, т.е. кюрите да получат някакъв вид автономия, тъй като те на практика са разхвърлени из няколко държави, сред които, разбира се, много има в Турция, Ирак, Сирия и разбира се, Иран. Това нещо ангажира Турция в тази посока. Тя да се занимава с тях, разбира се, сами виждате цялата идея на Турция, която е насочена към Близкия изток по отношение на Сирия, разбира се, идеята за тюркския свят, където заедно с Азербайджан, която също така е един основен регионален играч, по отношение на тюркския свят, така наблягат на неговото създаване и утвърждаване и така гледат да консолидират всички тюрки и разбира се да стигнат до Каспийско море по един или друг начин, не казвам задължително насилствен, но цялото това нещо ще успокои Турция. Ще успокои Турция, защото това означава, че Турция и Иран ще бъдат в съюз. Това са два изключително големи регионални играча, които чрез този съюз ще могат да си имат по-голямо доверие, ще могат да си прехвърлят определени отговорности, когато е нужно и на практика не винаги да надигат вежди, когато стане въпрос за кюрдите. Именно това спокойствие смятам, че ще даде на Турция така един по-широк марш за действие относно Балканите, където разбира се сме ние и може да се окаже така, че да имаме проблеми на южната ни граница. До сега, разбира се, не сме имали такива проблеми, но сами знаете за подхвърлянията, които са били през годините, какви карти са излизали на Турция и така нататък. И може да се окаже така, да видим едно засилено турско влияние на Балканите, повече отколкото е сега. Сега в момента виждаме едно такова по-силно турско влияние, най-вече по две направления, две държави, Босна и Албания, разбира се, по отношение на религията. Но вие сами знаете за това, че турци и мюсюлмани има не само в Босна и не само в Албания. Това може да доведе до по-голямо напрежение. Надявам се да не е така, но считам, че чрез определени практики, определени методи, една държава може да направи така, че да подтикне определени малцинства към нещо по-радикално и да се случи, разбира се, едно напрежение, което никой не иска. Казвам го така малко по-завуалирано, но вие разбирате за какво говоря. Не искам да звучи прекалено остро на този етап, но надявам се, ще го кажа така, надявам се българските турци да се останат български, а не турци на Ердоган. Друга държава, която ще трябва според мен да има известни притеснения, това е Гърция, защото ако допреди можеше френският президент да надигне глас и да успокои положението, след едно членство на Турция в БРИКС, това нещо ще намалее като значение, т.е. гласа на френски президент. И тъй като Турция ще знае, че има гръб зад себе си, и то не си на сериозен, трябва да кажем, и икономически и военен, мисля, че ще са по-сходни да направят някои маневри в Егейско море, които да притеснят Гърция, и не съм сигурен, че гърците ще могат така лесно да се разберат с тях, защото да си кажем честно, когато бяха тези сондажи, на практика не се стигна до столкновения, намеси се, пак казвам, френски президент и нещата се кропнаха. Гърци имаше на кой да се оплаче, да си кажем честно, защото Гърция, колкото и така гръмки изказвания да прави, каква авиация имала и как може ли да се озоват в Истанбул, да, има и такива, в Анкара, извинявам се, има и такива изказвания, да си говорим честно, Гърция няма реален шанс, ако тръгна да се водят военни действия срещу Турция. Разбира се, цялата идея на Гърция тогава ще бъде да въвлече ЕС и НАТО в целия проблем и да получи същата помощ, която получава Украина, само че дали ще може да се раздели на две ЕС и НАТО и да помага паралелно и на Украина и на Гърция. Сами разбирате, че това става все по-трудоемка задача, икономически и военно. А сега за финал все пак да ви кажа и кога можем да очакваме някакво развитие по този въпрос по-сериозно. Между 22 и 24 октомври в Казан, Русия, ще има среща на БРИКС и там ще може да се обсъди това нещо и разбира се да се даде една яснота дали Турция ще получи зелена светлина за присъединяване към БРИКС или не. Това, което искам да ви предупредя, е, че до тогава може да има доста спекулации, може да има доста пропаганда и от двете страни, и от западната, и от източната, ако така е по-правилно да се изрази, макар че Бразилия е в БРИКС, така че колко източна е Бразилия. Но имайте предвид, че преди да мине тази среща и вече
оттам да излязат официални лица с изявления по тази тема. Всичко останало ще бъде така една спекулация. Това, което ви дадох към момента, е така една картина, какво можем да очакваме. По отношение на това, ако, разбира се, Турция не бъде приета в БРИКС, няма да видим кой знае колко различно отношение между държавите от БРИКС и Турция. По-скоро ще бъдат така в един застой, паузирани по някакъв начин. По отношение на Европейския съюз нещата ще си бъдат същите, по отношение на НАТО също нещата ще бъдат същите. Разбира се, единственото, което е, че ще бъдат гледани по-така зорко и по-тако от страна на Запада, но вие сами разбирате, че след последните така действия на Турция последните години по отношение на Украйна, Запада така гледа с по-малко доверие на Турция. Сами разбирате, най-малкото заради това, че докато течеше войната, която все още тече, в Украйна стана ясно, че Турция категорично отказва да го кажем по-разговорно, да се отърве от руските C-400. Също така знаете, че тя бе и в ролята на посредник между двата лагера, като сами разбирате, че когато си посредник, това означава, че ти малко или много си се отдалечил от двата лагера. Именно заради това посредничиш, тъй като ако ти си по-приближен към единия, именно към Запада, както се предполага по принцип, че трябва да е Турция преди това, че е в НАТО, съответно не можеш да посредничиш. Можем ли да кажем, че някоя страна от Западна Европа може да посредничи? Не. Не можем. Разбира се, това отлепване по някакъв начин от Запада на Турция последното десетилетие, дори бих могъл да кажа, малко или много ги тласка и в другата посока. Но пак казвам, това, че посредничиш, пак не е крайна позиция, която заемаш и заставаш зад страната на БРИКС, но едно такова искане и едно такова приемане вече на Турция в БРИКС ще промени драстично нещата. Благодаря на всички, които изгледаха това видео. Ако това, което правя, ви харесва, може да се абонирате за канала, да споделите и да харесате видеото. Ако искате да ми помогнете допълнително, за да мога да правя още повече такива видеа и да са по-качествени, може да се присъедините в Patreon. Също така може да станете и членове на канала в YouTube. Благодаря ви още веднъж и до следващия път.